Здравейте, Drive Style специалисти! Вие сте със супер специалното издание на Motor Show. На 20 юли, петък, точно в 17 часа, до крепостта Баба Вида, второто по сила и значимо стрели у нас преди промените от 1989 година, се завърна с пълна сила. Рали Вида има 19 годишна история през 70-те и 80-те години на миналия век. По това време състезанието отстъпва по популярност единствено на легендарното Златни пясъци. В края на този период ралито се здобива с коефициент според категоризацията на FIA и се нарежда сред вторите по значение стартове в Европейския рали шампионат. Ралито носи името на най-голямата забележителност на града – крепостта Баба Вида, намираща се на брега на Дунав. Това е единствената изцяло запазена средновековна крепост в България. В предходното си издание през 1988 година рали Вида достига своя апогей. През същата година автомобилен спортен клуб Вида става републикански шампион на България. След 18 годишно отсъствие рали Вида отново е в български рали календар и е първото родно автомобилно състезание с супер специален етап. Ето ги отговорните за този високооктанов ренесанс. За мен е истинско удоволствие да пожелая на добър час на възроденото след 18 годишно прескъсване рали Вида. 8 специални етапа, които два са супер специални етап. Първият и последния се нарича супер специален етап, който за първи път в България се провежда. Той е на терена на Стария планир. Другите етапи са около Белоградчик, старите етапи преди, които това са класическите Орешец, Гранитово, Орешец, Белоградчик и този път пак нещо правим различно, което се минава през Белоградчик, благодарение там на хората и полицията. Рали Вида вече е факт. Изключително съм щастлив от това, че едно значимо спортно събитие на България се възражда и поема по своя нов и, надявам се, още по-успешен път. Искам да благодаря на всички от тези хора, които съдействаха това да стане и да превърнем една отколешна мечта на Видинли, да възродим рали Вида в реалност. Пожелавам успех на екипажите, които ще вземат участие. Нека да има много емоции, много адреналин, добро представяне и на добър час откривам рали Вида. Oh,
вида има общо 8 скоростни отсечки, включително двата супер специални етапа. Състезанието е с обща дължина 316,19 км, от които 91,42 км са специални етапи. Трасето е атрактивно, особено отсечките около Решец и Белоградчик, които заради особения релеф позволяват на зрителите да наблюдават пилотите в продължение на няколко километра. Точно 22 екипажа застанаха на старта на 20-то рали вида, четвърти кръг от националния рали шампионат. От подадените 29 предварителни заявки отпаднаха няколко екипажа. Причина за това е твърде краткото време за подготовка след тежкото рали България. На него някои от автомобилите получиха повреди и 13 дни пауза се оказаха недостатъчни за доставка на резервните части и подготовка. Важното е, че едни от най-добрите са тук и са готови за истинска битка. А тя започва подобаващо с първия в България супер специален етап. Какво представлява супер специалния етап? Той се провежда на паралелно трасе, където автомобилите стартират по двойки. Специално изградената за целта писта е върху територията на бившия Видински панаир. Състезанието по двойки обикновено е най-зрелищната част, тъй като представлява директен двубой между два спортни автомобила. Точно това е причината рали вида да започне и финишира с него. Най-интересната и критична част безспорно е специалния мост в стил Race of Champions, чрез който пилотите си разменят трасетата и по този начин двамата състезатели изминават напълно еднакво разстояние с идентични завои. Истинска атракция за зрителите. Първият супер специален, двойките са събрани по стартови номера и тръгват в обратен ред. Така сблъсъкът на Титаните Илиев Попов остава на последно място в програмата и е гвоздият на шоуто. Интересна двойка са Вилхем Кънчев с Peugeot 206 и Румен Дунев с Renault Clio Super 1600, тъй като тези пилоти си оспорват титлата на първенството в малкия клас А6. Напрежението се покачва с всяка една изминала серия, тъй като на трасето излизат все по-мощни автомобили и все по-агресивни пилоти. Още първите метри след старта публиката остана повече от доволна заради моста. Там двамата пилоти разменят трасетата си, за да карат в напълно еднакви условия, при което едната кола политва в скок, а другата се занася в завоя под моста. В този ключов за състезанието епизод не липсваха и грешки, някои от състезателите не успяха да овладеят автомобилите си при спирането и това им костваше загуба на доста време. Най-скъпа цена плати Георги Гвоздейков с Citroen C2 S1600, който се чукна в предпазните ограждения и остана там. Все пак пилотът на Eurocom Rally Team успя да запали колата си и завърши, но времето му на практика го лишава от всякакви шансове за по-нататъчна борба в съботния ден. Ето я и една от ключовите битки – Вилхем Кънчев с Peugeot 206 срещу Румен Дунев с Renault Clio S1600. Двамата караха на предела, като всеки искаше да се докаже в директния сблъсък. Дунев обаче имаше превес с заводско подготвеното си Clio, се умя да дръпне на Кънчев и в крайна сметка се нареди трети във временното класиране, като остави след себе си дори автомобили от по-мощния клас N4. Yeah.
А ето го и гвоздият в супер специалния етап. Митко Илиев срещу Ясен Попов и двамата с Ево 9. И двамата са основни фаворити за крайния успех. Попов е известен с агресивното си влизане в завоите на подобен тип трасета и победа след първата обиколка. Илиев настъпи гъста и това го изхвърли високо в скока, но опитният аз се умя да овладее ситуацията. В последните метри Попов сякаш не успя да преодолее по най-добрия начин серия от остри завой, а Илиев се изстреля по облите криви от външния коридор и успя да финишира буквално на метър пред съперника си. Метър, който се изразява в една десета от секундата по дългото 2800 метра засукано трасе. Нека видим отново някои от най-интересните скокове. Митко Илиев и неговия навигатор Янаки Янакиев продължиха да натискат здраво и във втория етап на рали Вида, Орешет Гранитово 1. И така разликата им с Евото на братя Попови се увеличи на 7 секунди и половина. Между другото в този етап втори се класира Пламен Стайков с новия си Фиат Пунто и пусна повече от сериозна заявка, че иска да се намеси в играта на големите. Някой обаче просто не им вървеше. Георги Гвоздейков с Citroen C2 S1600 отпадна след като получи повреда в двигателя. Третия специален етап, лошия късмет се изпречи пред Митсубишито на братята Попови от OMV Rally Team. Основните конкуренти на Митко и Янаки излетяха от пътя заради бабуна на десен завой. Надпреварата бе спряна за 10 минути, но след това беше подновена. Въпреки инцидента, Попови, които стартираха като фаворити в ралито, продължиха участието си, но шансовете им за добро класиране се изпариха безвъзвратно. Проблеми имаше и Иван Ганчев от GP Rally Team, който щупи скоростна кутия в отсечката. Но така е в екстремните състезания. Винаги нещо се чупи. По време на четвъртия специален етап, Пламен Стайков и навигаторът Мослав Ландов с фията си от клас А6 наистина се развихриха и успяха да победят мощните Митсубишита на Ясен и Митко. Сервизният парк бе разположен на една от главните улици на Орешец. Докато в боксовете кипеше труд, Митко Илиев сподели, че пази колата за предстоящото рали в Мадейра, кръг от европейския шампионат. Ясен Попов пък заяви, че продължава да кара за удоволствие въпреки гигантското си изоставане, а младата изненада Пламен Стайков, който за момента се движеше втори в генералното класиране, не можеше да се нарадва на новата си бегачка Фиат Пунто. Под напрежение бе и съдържателката на смесения магазин в Орешец. Той беше опустошен буквално от доголи рафтове и хладилници от механиците и екипите на състезателите. Напливът бе хванал неподготвени управителите на магазина, които не са предвидели, че иначе тихото селце ще се превърне в център на събитията за дните на ралито.
Точно преди петия специален етап, екипите заредиха автомобилите с гориво и надпреварата започна отново. Жегата вече беше нетърпима и състезанието бе прекъснато за около 15 минути. Зрител от публиката получи топлинен удар и се наложи да бъде закаран до болницата във Видин с линейка. Отсечката бе спечелена от Димитър Илиев, следван от Ясен Попов и Румен Дунев. Вторият в генералното класиране Пламен Стайков остана шести. И докато Митко Илиев продължаваше да трупа преднина по време на седмия специален етап, Петко Петков и неговия навигатор Валентин Бонев от Ether Racing с Peugeot 206 RC се преобърнаха в завой, но за щастие се отървяха само с контузии. Причина за инцидента е камък, върху който автомобилът на Петков е стъпил с висока скорост в завоя. Двамата бяха откарани в болницата в Белоградчик, където беше установено, че пилотът е с две счупени ребра. След емоционалния ден отново дойде време за шоуто, наречено супер специален етап. По време на атракцията организаторите решиха да противопоставят отново Митко срещу Ясен, въпреки че братята Попови все още бяха последни в класирането заради излитането си по-рано през деня. Двамата караха изключително атрактивно и отново заслужиха овациите на публиката, а Митко Илиев отново спечели на косъм. Този път разликата беше само 600 от секундата. Вторият в класирането Пламен Стайков водеше пред третия Румен Дунев само със 7 секунди и второто място да се реши в пряк двубой. Вчера Румен Дунев беше с цели 8 секунди по-бърз и тръгна отлично на пистата, но направи грешка точно след тунела, завъртя се и изгуби ценно време. Той спечели своята серия в супер специалния етап, но не успя да изпревари Пламен Стайков в генералното класиране. Много интересна състезателна двойка бяха Петър Гьошев с Mitsubishi Lancer Evo 8 и Александър Антов с Subaru Impreza WRX STI. Двамата се движеха наравно през цялото време на супер специалния етап. В старанието си да спечели, Гьошев дори удари задницата на своето Mitsubishi и почти през цялото време кара с разкачена броня, която за всеобщо удивление остана да се вее след Mitsubishi-то без да падне окончателно. Въпреки изключително горещото време с над 40 градусова температура, имаше 7-8 хиляди зрители, които награждаваха всеки атрактивен скок и всяко завъртане на пилотите с бурни овации. Това може да се случи само на рали вида. И така, Митко Илиев и навигаторът му Янаки Янакиев спечелиха 6 от общо 8-те скоростни отсечки. Така отборът на Буила стана първият победител на новото старо рали вида. Илиев даде общо време от 51 минути 59 секунди и 16 стотни. Втори в рали вида завърши младия Пламен Стайков с Фиат Пунто. Той се възползва блестящо от проблемите на Ясен Попов и отмъкна престижното място на подиума. Както е известно, Попов загуби много време заради инцидент по-рано днес и Стайков не пропусна шанса си. Той взе два специални етапа и успя да се пребори с Румен Дунев, като го остави трети в общото подреждане.
проблеми. През целия ден водихме борба с екипажа на Стайко. Мисля, че стана хубаво състезание. Като организация, като трасе, като отсечки, Мъралигида винаги е било на висота. Мисля, че супер специалният етап взриви публиката. Толкова много публика ние автомобилните пилоти на едно място много рядко се случва да виждаме в последните години. Като другите състезания им дава повече изкачване, тук имаше достатъчно спускане, много добри условия. Имаше супер специален етап, който наистина имаше страшно много публика. Там се налагаше да парзаляме автомобилите поради фракцията, която имаше по пътя. Това стана още по-здравично за зрителите, които бяха много, наистина много. Радваме се, че постигнахме този резултат. Изключително щастлив, че точно аз успях да го спечеля след толкова дълга пауза. Мога само да споделя с вас, че като малък съм идвал тук на ралито, помагал съм на баща ми, имам така пресни спомени, ясни от това състезание и съм много щастлив, че то беше възможно да се проведе отново. Бих искал да им пожелая успехи за напред и да не се прекъсва повече, защото с така най-отговорно мога да ви заявя, че в България мисля, че няма по-хубави отсечки от тези тук. Това е една фантастична отсечка, Решец и двете посоки. Мисля, че ще е грехота да не се състезаваме по тия прекрасни трасета. Имам обаче една голяма забележка към организаторите и да мога да ми я споделя. Шампанското беше топ. Вие бяхте със специалното издание на Мотор Шоу. Гледайте ни всяка неделя от 12 часа по Нова телевизия. А сега ви оставям с най-добрите моменти от феноменалното рали Вида.